трябва нещо да ни бере. Сега, ще караме в група, повечето от вас са карали на критична маса, така като гледам, познавам всичките поне по лицете, колело. Караме в група, бъдете внимателни, може би ще минем по някой велоалей, обаче ако ги намерим запушени от коли, няма да караме по велоалей, ще си вземем пътното платно, защото ние заобикаляме препятствия, така както пише в закона. И ще караме по пътното платно, ако някой ние запушим. Бахме маршрута, къде? След малко Иво ще ни каже с какъв маршрут е замислил. Ако аз имате Иво. Предложения, може да сменим някаква отсечка. Моля ви, сложете си всички светлини, за да се виждаме. Ще помоля някой, който е с по-ярки дрехи, да е най-отзад на групата. Аз съм говорил с Иво, Садаша. Иво ще бъде този човек, добре. Подавайте знаци с ръка, когато завивате, за да знаят всички. И се опитвайте да пазите малко дистанция един от друг, за да може при рязко спиране да не се ближим твърде много. Абе, те не са ни маските, бе! Слънците ще ги ползваме на някои места, за да сме шумни и да ни виждат. Според мен няма нужда някаква страхотна конфронтация да правим, просто ще караме, ще караме повече. Тази вечер. Браво. Давам думата на Иво, за да ни каже маршрута. Да, това, което искам да кажа, не се конфронтираме с колите, караме си по правилата. Първата ни спирка решихме да е парка Заимов. Ще минаме по велоалеята по Раковски и после по велоалеята по Дундуков. Ако има спрели коли там, някои отбиват движението, всички заобикаляме колата, не я чупиме, само я освиркваме. Само я освиркваме, нищо друго. На Заимов мислиме да се върнем по по-големи булеварди. Янко Съкъзов правиме на кръговото ляв по Васил Левски, да покажем, че там ни е нужна велосипедна алея, не само буслента. Минаваме под Патриарха и пак се връщаме тук. Ако ни се кара още, мислиме, ще мислиме нов маршрут. Аз вода, а Даша, другия Иво, оранжевия най-отзад. Ако някой не може да хване кръстовище, ще го изчакаме. На следващата вълна минава. По мене. Айде. Първа свирка някъде на бил. Аз вода, да. О, ти си стандема. Браво. Да.
Да, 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 да. Сега се събираме. Да кажеш, измислиме нов маршрут.
хайде, минаха. Дясно. И ще ги изчакаме там при колите с приняха. След втората, третата кола. Може и пред общината ми. Да ги оптуваме малко. Тръгваме! Тръгваме! И вие двама. Ама синхрон върху?
Ама и тя не, бе. Айде там да минем пред общината. Забави, просто. Не съм я
Задръстване. Задръстване. Айде бавни. Еми да се съберем, е? И инструктаж да не газиме хората в парка. Плътно вляво. Давай, забивай вляво. Вляво.
вляво! Плътно вляво! Дай тук ще направим едно кръгче, да се събереме. Да дигнем малко. Thank you.
сам си отцепвам. Снимам го. Да. Сам си вода. Да. Так, че нали бързах да ви настигна? Още съм на втора. Е, не, толкова са много хора и винаги е пад. Винаги аз се пада. В щатите се събират по няколко стотици, хиляди, и въобще няма се купари. Директно отбиват. Бързо. Директно отбиват движението. Времето, карантини. Цяло критична маса не е много популярна в България. А трябва да, защото тук има много проблеми. Ама. Идеята е, че не паркираш за постоянно време, за 2 часа или 4 часа. Не можеш повече. Това му идеята на забранено паркиране. Реално платено паркиране време. Те да не вземат да минат. Затова искам ти да бъдам излизан. Самото излизане. Да, аз ще блокирам ти от ляво. На ляво сме, да. Добре. Аз съм по-виден. Айде! Давай!
всички на последни път. Какво ще кажа? Много културно ни страхно друго. Да не дойде, колеги.
че тук пред нас е мазъл. Имаше един спрялна. Само. Обаче тук има... Айде!
е там на централния вход. Спираме на пилон. Чим се зависят.
Да. Как беше? Само проекта не е добре. Кога? Тя е до Бояна, нали? Тя е до Бояна, нали? Така беше, за септември миналата година. По Пушкин мога да катерим. Айде, те направиха ли нещо по-България? Не, нищо, още е добър. Забива се в подлези, после трябва да видим се на кална пътечка. Или използваш удобните плочки, където си за удобните плочки. Някой да предложи маршрут? О, не, това е най-гадното. А, ужасен канала. За да се види, че е гадно. Да, не знае. Та жега май не му, на никой не му се катери да. Папияр, ако е канала? Не по България, до Мол и обратно. Мол България. Аз по-си мисля, ако минем по канала и после в Борисовата направим на лилиите едно кръгче. Ми добре. Или на Слонче. Или и на двете. На двете най-добре. До Борисова ходили ли си? Арсенал, биеме по Витоша до Южен парк, там завиваме наляво, по Арсеналски, стигаме там до канала и отиваме до Борисовата. Борисовата приключва. Добре. Борисова приключваме, който иска бира, кола, вода, който иска. На Слонче, примерно, че там има... Има ли заведения там още? На Слончето. Е, добре. А може и в Княжевската да спрем. При паметник. Да, в метрото има, поне със сигурност. Добре, това е което е книго. Добре. Южен, после Борисова ни е крайна точка. Мацката каква физиономия направи, като видя всички зад мене.
направихме едно кръгче, карахме по бус лента, за да покажем, че там си искаме велоалеята, тъй като това е основно трасе. Карахме по Патриарха, който от много години очакваме велосипедна алея и отказват да го направят. Сега ще стигнем до Южен парк. Там ще се спуснем до Борисова. И там приключваме. Цял отбор мацки. Среща. Някой да вижда зеленото кога свет? Зелено, е, сега. Да. Фара с пропускливост 2, 4, 6, 8, 9 човек. Браво. А, 10. Няма никакво. Има отзад още хора. Да, да, виждам. Това казвам, че пропускливостта на светофара е уникална. Е, ще имат. Няколко човека вече поискаха видео от Critical Mass. Макар че при мен е скучно, аз съм най-отпред и нищо не се вижда от тълпата. Има, да. Да, ако свети още, ако работи. Вече не. Айде!
Много сме, давай. Може ли по-къй през кучешкия да мине, ако ще трудите? Не, по-добре пътя. Кучешкия ще прашоляк там. То, това му е гадното, иначе удобен. Ама много прах. И в тази жега ще станем два нюанса по-тъмни. Наляво ще хванем, да. Ама на другия сигурно. Да се съберем. Направим кръгче на фонтана. Айде. Айде, добре. Кръгче на фонтана и продължавам. Останаха половината пак. Много се бавят, много се бавят. По-бавно не мога карам. Пиша, че е зелено и зелено. Да. Ай, ние си влизаме в лентата.
Не, тук по пътя. Това ще правим за бус. Да, изгубихме няколко. Ай, баб. Тук ще. Ще ни хване, така или иначе. Галкиме на Белоне. Еми, да. Не, не, тук си продължаваме направо. Да, да, да. Ама няма. Ама няма. Очаква да ползваме буш нещо. Дайте да ги изчакаме тук. Ето тук в дясно. Ами да ги изчакаме, че много се разпокъсахме. Ай, това са. Айде! По-натам. По-към края да видим как е трафика зад нас. Най-дясна лента отиваш. Най-дясна. Да.
червено. Още един състезател. И още един. Един син ще направим едно преско и ще прелетим. Както са ни го измислили. По никакъв начин. Изплашихме го това с БМВ. Тръгна напред. Бързаците. Бърз като велосипед. Айде! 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 Ей, мина направо. Караме си пак дясно, не? Айде, там на уния светофар ще минаме на бела лед. Какво? Какво са предвидени? Не, те даже и така не са предвидени. Да. Тук намаляваме на светофара да минаме на Белоде. Айде, червено, червено. Мерси. Страшно.
тук за много ниски. Някой ден, като мине сезона, точно ще ги окастят. Айде. Айде! Дай тук надясно, Ирак. Дясно, дясно, дясно. Не знам, сигурно е там аз си влизи. От някъде отгоре. Ето тук мога да се върнем. Мога да се върнем до тук после. Дали има велопаркинг? Вижте.